Здравейте, хора! Сега ще... Аз съм Бороко... Бороко... Бороко Пауър... Пауър! И направих тук малко къщички, преди да ви покажа клипчето. Това ми е трети епизод. Тук направих едни две къщички. Тук където ме пускаше при къщата, тук направих още една къща. Тук един чедър. И сега ще ви покажа. Ето, тук има едни вазички в тази къща. На съндъче, тук е, това нещо не го знам, тук е една печка, едно легло, едно дабл съндъче и едно легло пак, една печка и това къде не го знам и съндъче. Така че да, но ето сега ще ви покажа тук чедър. Ето, направих от легла един чедър, както беше там, ето сега ще ви покажа само малко. Ето къде е чедъра? О, защо спях? Ето, сега ще ви покажа тук. Където е? Къде е чедъра? А, къде е чедъра? Много странно. Няма го. Но ето тук е некъде. И да. Ето сега, ето го чедъра. Ето, гледай колко. И хора, това ми е третия епизод, не забравяйте. Втори епизод, да, втори. Сега ще прекопирам къщата. Ще прекопирам. Ох, забравяй го. Нищо. Добре, забравяй го малко хора. Нищо. Айде, няма нищо. Оу! О, не. Оу, не. Ще прекопирам трактора и да. Даде, това трябва ще да кажа. Ето сега хора, тук ще сложа една почка. Ето сега, о, точно стег да ви покажа тази къща. Тази показах ли я? Не. Тук има една къща много готина, има една, тук е една такова. Тук е една крафтинг тейбъл, тук е една печка, тук е една крафтинг тейбъл и тук е две дабъл легло. И така, че да, тук я сложих малко водичка до шезлонгите, да. И тук е последната къща, сега ще ви покажа, сега ще направя още две къщички. И така, че да, ето тук има две легла, една печка, едно съндъче отдолу и печката отгоре. Тук има две красни тейбълс и това тази къща. Сега ще ви покажа още две, сега ще ви направя две къщички още. И да. Ще правя един басейн до една къща. Така че да. Ето сега ще я направя. Дам се да ви харесва. И да. Може да правя една в къщата. Не, няма да е хубаво там. Но ето сега ще го направя тук. Утре ще съм при кукерите. Ще ви направя там клипче да видите това. Ще направя влога. И добре, нищо. Ако искате да се видите с мен, елате в Перника и ще се видим наистина, който ми е кликнал камбанката да дойде и да ми каже, че ми е кликнал камбанката. Сега започнем да направим тази къща и още една къща, две къщички, но да, така, тук ще сложим едни почки, тук ще сложим, да, така, много добре стана хора, но сега ще си сложим една вратичка хубава, тук, да, така че, ще напиша номера. Не, няма да напиша номер. Но ето сега ще сложа едно легло тук. Една крафтинг тейбъл, една съндъче, една печка. Така. Така че, да, ето. Така ще го направим. Така ще го направим. Така ще го ставим, де. Така ще го ставим. И да. Ето сега сложим тук. Опа. Ето тази бочка трябваше.
Ето, ще направим тази къща готова и една друга. И сме готови с този запис, който го... Това, този епизод. Кой епизод ми беше? Втори, да, втори. И ето сега. Ще сложа малко светлини. Факлите, де? Факли? Да, де. Така че, да, тук са... Това е първата къща. Така че, значи беше първата къща. Сега взема някаква плочка и ще започна да правя тази къща, която искам. Така че, ето сега хора. Ще направя сега да бъде всичко и ще свършим този епизод. И от това ще съм на пеника и ще ви покажа кукерите. И да, така ще... Така че... Ще е големичка къща. Да, не е много лоша. От това ще направя още два клипа. Да знаете хора и да... Така е. Така че сега ще... Опа! Що че опа? Някакви други почки. Но... Е, сега ще ги сложа хора и сме готови. А пък, може да ви покажа нещо друго, защото тия къщи много набързо ще станат. Малко ще е по-големо записчето. Не е колкото другото, но... Ето сега ще ви покажа. Готин запис. И да. Така че... Правени ползвати сега, ако не знаете. Сега ще ви покажа само нещо друго. Набързичко. Не е много набързичко, но набързичко. И ще съм готов с този запис. И клетнете ми към банката, за да... Ако искате още видеоклипове, да направите... Да накликнете към банката. И лайк. Извинявам се, че в този клип няма да направя трактор. Там утре... Не. Днеска ще ви покажа друго, а утре ще ви покажа трактор. А днеска ще ви покажа нещо друго. Така. Почти съм готов с тази къща хора. Така че напълно бързо даже ще го направя. Правя го набързо. Не. Уф. Уф, добре, че съм готов. Ето хора, сега гледайте какво е хубаво клипчето. Лекнете ми, моля се към банката да нови хареса клипчето. Е, аз не свършвам, но казвам ви сега, защото близо отиваме до свършването на клипа. И не забравяйте, това ми е втори епизод. Така че... Ето, сега ще ви покажа нещо друго. И махаме се от клипчето и ви казвам чао, но... Ето сега, две къщи още направих. Ето, една, две, три, четири, пет! Пет къщи за два епизод, за един епизод. Не, две къщи направих. Защото три ги направих, докато не сте тука. И да, сега ще ви покажа нещо. Зимата в литен стил, това е къде натискате меча. А при почките, ето тази лилава почка, зимата я, слагате ето така, четири почки. Едно, две, три, четири. И ето така слагаме 4 почки. Така се прави полутал. Това е полутал. Само взимаш ето тази лила. Само взимаш тази лилава почка. Ето хора, направихме го. Извинявам се да свържа, защото вече ми става много записано.
Извинете, ако видяхме нещо на екрана. Нищо, но ето сега. Тук може да се направим къща в полутава, да, да. В гранога на където е. Ада. Как? Нищо, хора, само си казвам как беше, да, да. Не казвам само... Сега ще ви покажа. Еса. Е сега само да помисля как беше едно нещо и пак започваме записа. Обсидин. Добре, е така беше, да, да. Обсидия. Нищо, хора, не го запомних как беше. Не е друг човек. Обсидиен. Обсиатин. Така ли беше? Обсидиан. Обсидиан, да, да. Обсидиан. Ето сега сложам тук това. Може да сминава. Добре, няма да... Ще влизаме малко в полутава там да ви кажа чао. И да. Така че... От влитен стил се прави полутава и от обсидиан и от влитен стил. Но сега ще сложа едно легло и печка и крафтинг тейбъл. Така че да. И сега свършваме епизода. Надявам се да ви е харесал. И да, ето тук стоим на съда, че сме готови. Така, хубаво, махам се в нашия си свят. Клекнете ми към банката. Много лайкове, много целувки и хайде, чао!